от вас ви се е случвало да присъствате на място, на което ви обещават промяна, но когато си тръгнете, да няма никаква промяна? Здравейте хора! Здравейте отново! Това трябваше да бъде влогът от Барселона и може би повечето от вас са очаквали да видят типичният travel влог, но тъй като още сме много начинаещи в сферата, решихме по-скоро да ви предадем основните ни впечатления, това, което беше важно за нас и не сме заложили толкова на забележителност и такива неща, които вече сме видели, ами по-скоро на нашия опит и какво спечелихме чисто като развитие там. Да, с хората, с които се запознахме и каква беше главната причина, поради която трябваше да пътуваме до Барселона и защо като цяло ние двете решихме да прекараме 2 седмици там, а не само няколко дни. Основна причина за заминаването ни беше интернационалната конвенция на компанията ни партньор. И тъй като искаме да се разрастваме в по-широк мащаб, осъзнахме, че това няма как да стане без да опознаем хората в съответната страна, тъй като много искаме да работим с Испания. Определено това да опознаеш хората отблизо и не просто да се здрависваш с поредния човек, ами да водиш малко по-дълбоки разговори, да опознаеш културата, е нещо, което би те изстреляло и би ти дало предимство. Със сигурност, да. И едно от най-яките неща беше, че наистина имахме възможност да се докоснем до различни култури, тъй като Барселона е интернационален град. Там имахме възможност да се запознаем с хора буквално от целия свят и едно от най-яките неща е, че ние се предизвикахме да направим тази крачка, да отидем 2 седмици по-рано, въпреки че е непознато, въпреки че нямахме хора, на които да се доверим там, просто решихме и отидохме. Затова, ако не пробвате, никога няма да разберете дали дадено нещо ще е за вас или не. Затова ние с нея решихме просто да скочим в дълбокото. Как минаваха дните ли там, защото предполагам, че това е много интересно за вас и бихте искали да споделим малко повече как сме прекарали като цяло тези 2 седмици там. Ще започнем с това, че всеки ден бяхме навън, на обяд излизахме навън и прекарахме време на плажа, запознавахме се с много хора там. Също така ходихме на кафета, на различни събития и най-вече на салса и бачата. Правете това, което обичате и нещата се получават. Независимо защо излизате, защо искате нови контакти, правете това, което обичате. Да, и когато Барселона е град, в който има супер много събития за нетворкинг и това е най-добрият начин, по който може да опознаете хората. И едно от най-яките неща е, че никога не знаете кой сте отсреща. И когато вие сте отворени и искате да комуникирате по някакъв начин с тях, когато вие се отворите, хората се отварят за вас. Да, имаше си перипетите. Определено, да речем, при мен малка бариера беше точно езика, така че това беше нещо, което преодолях, защото виждам, че всеки е отворен, общо взето ние сме си хора и си говорим на човешки език. И когато ти имаш желание да комуникираш с някого, човека наистина вижда това и език винаги се намира. Дали ще са жестове, дали с чистите намерения и това, че имате общи интереси, нещата се получават. Готиното беше наистина, че общувахме с хора от буквално всички точки на света и това да се докоснеш до различни култури, до различни темпераменти и да видиш, че имаш всъщност повече общи неща с тях, отколкото такива, които ви раздалечават, било то географски, културно или както и да е, може супер много да помогне. И това сега, което точно говорихме за хората, няма как да не споделим за едно наше излизане, което си направихме аз и тя, тъй като ние наистина много обичаме различните култури, обичаме да пробваме, експериментираме постоянно. Една вечер решихме да отидем в един арабски ресторант и хората супер много ни приобщиха. Първо, много си личеше, че ние не сме оттам, тъй като чая Йони как се сипва? Чая се сипва от високо. Да кажем, че вече сме го виждали това много пъти, но аз не мога да го повторя, просто си го наливах. Ето така. Да. И хората ни гледаха в началото, в смисъл малко странно, което е напълно нормално. Имаше известни певци, които забавляваха хората в ресторанта. Едното момче повече да ни гледа и ни правеше така, защото ние не танцуваме. Всякакви такива работи си прекарахме много готино. 6 часа бяхме в този ресторант, нямахме такива намерения и разбира се хапнахме баклава и кадиф. Да, беше много вкусно. Не, кюнефе беше. Да, кюнефе. Но идеята е, че просто наистина с нея
се хвърляме в дълбокото, изобщо не ни интересува. И не съжаляваме. И не съжаляваме по никакъв начин, изкарахме си мега як. И разбира се, още един експириенс с танците. Дори да не сте толкова сигурни в някакво умение, даваме пример с танци, тъй като обичаме салса и бачата. Да. И ходихме много често на такива уроци и партита. От началото бяхме малко по-скептични към това, дали да се пуснем да танцуваме. Да, дали не. Но там също буквално всеки иска да ти покаже какъв е начинът, по който ти можеш да се отпуснеш, можеш да се научиш, дори да не знаеш чак толкова много неща, можеш да се насладиш на танците, нали? Така не е ли? Да. Хора, аз отивам, значи някой идва да ме попита дали искам да танцувам и аз съм, не мога да танцувам, нали, не ми се танцува. И те са, нали, мъжете са като, спокойно не се притеснявай, аз ще ти покажа за какво става въпрос. И буквално ми казвам, тя може да танцува, аз не мога да танцувам, нали, уча се, но мъжете буквално, те ме водеха. И те ме водеха по този начин, по който аз се отпусна и буквално върнаха ми ръцете, въртяха ме, беше уникално. И мога да кажа, че в Испания наистина се влюбих още повече в танците, тъй като мъжете все пак са латино и то си е вътре в кръвта и чувството е брутално, в смисъл наистина брутално. Така си живеехме първите 14 дни и дойде време останалата част от екипа да дойде и... Така минаха дните. Да, и да започне съществената част. След това беше много вълнуващо, защото когато видиш своите хора и приятели да идват с искрица в очите, да се вълнуват, макар че 3 дни са тотално недостатъчни, по време на събитието да видиш и града, но когато си заедно с тези хора, когато сте един голям екип и една голяма компания, нещата са много интересни и успявате някакси да съчетаете всичко. Естествено, от сън спомени няма, това не се коментира. И като цяло самата конвенция беше много грандиозна, тъй като бяхме над 12 000 души. И енергията беше наистина извън този свят. Един от гостите ни, когато влезе в залата, погледна залата и каза, ние на концерт ли сме. Той не очакваше, че ще му присъства на конвенция, която е за личностно развитие, за бизнес, за маркетинг, за социални мрежи и така нататък, че ще има толкова много хора, които ще се интересуват и толкова много хора, които ще са отворени да учат и да черпят информация от хората, които са на сцената, от гостите, от лидерите. И аз просто като ме попитах и бях малко като в шок, защото не очаквах такъв въпрос, но по този начин видях наистина, че той се впечатли. Буквално той се впечатли, тъй като наистина не го очакваше. И нещо много стойностно от цялото преживяване е, че ти не просто се запознаваш с хора, не просто се здрависваш и окей, знам, че този човек се казва така, ами вие наистина можете да водите много ценни, много стойностни разговори, от които буквално да взаимствате идеи, да размените опит, да чуете нещо, което може да ви светне лампата и да ви даде някакъв тласък напред. Да, и няма да навлизам в подробности за самото събитие, защото то отново хора не може да се опише. За мен такива събития се усещат, тъй като аз съм един човек, тя, например, е друг човек, вие сте, нали, други хора, които всеки един от нас по някакъв различен начин ще усети самите неща и всеки един от нас нещо различно ще чуе, което ще го докосне или ще му помогне. Но това, което, например, аз много си взех като буквално и беше като бинго момент. Бинго момент е нещо, което наистина те е разтърсило по някакъв начин. Е един от гостите ни, Ник. Антонастас. Много ме трудна фамилията, не мога да я казвам. Тези от вас, които не знаят кой е този човек, той е един от най-известните световни спикъри, мотивейтори, хора, които дават вяра на останалите. И интересното е, че този човек няма крайници, има само една ръка с един пръст, но успя да ни покаже, че буквално най-голямото disability, най-големия проблем и нещото, което най-много ни спира, е всъщност нашия тук, в главата ни. Всичко е в нашите мисли. И аз, което си взех като бинго момент от цялото нещо, беше точно това, че понякога имаме абсолютно пълните ресурси от всичко, което ни е нужно, но това ние сами да стоим в клетка на нашите мисли може да ни ограничи и буквално да наклони везната, да паднем към посоката, която не искаме, макар че имаме всичко останало. Да. А това, което пък аз си взех като цяло, аз бях много развълнувана още когато обявиха, че Ник ще говори. Знаех, че ще нацели много мои червени бутони и той го направи. Но това, което той ми показа е, че понякога просто трябва да предприемаме крачката, от която най-много ни е страх и да направим нещо, което може би мислим от месеци, но ни е страх да го направим, тъй като може би ще нараним други хора. Но той точно това каза, да се фокусираме върху себе си и да направим нещата, които смятаме, че са нужни за нас самите, защото по този начин след това ще помогнем на хората, които де-факто не е страх дали няма да нараним. Така че това със сигурност е нещо, което супер много си взех и буквално плаках, докато ги говориш тези неща и като цяло всички около нас плакаха. Няма значение момчета, момичета, абсолютно всичко плачеше.
И самото събитие беше наистина аха момент според мен за много хора. И много хора, включително и ние, си тръгнахме различни оттам. Да, буквално промяната идва отвътре навън и това е нещо, което може би вече е клиширано, може би го чувате за 10 път, но е точно така. Моят призив към вас е, когато най-много не ви се ходи някъде, отидете точно там, защото това е мястото, на което дори сега да не виждате причина да идете или какво може да промени, това е мястото, на което вие може да намерите това, което ви трябва, за да продължите още една крачка напред и тя да бъде по-голяма. Тук потвърждавам отличен опит. 2 пъти ми се е случвало. Единия път беше за Барселона, другия път беше за Гърция в Атина. Буквално, например, пък за Гърция. Защо го казвам? Хора за Гърция трябваше да се пътува в четвъртък. Аз в сряда вечерта им казах, че няма да ходя. Четвъртък сутринта бях на летището. 1 седмица изкарахме с екипа. И оттам, като си тръгнах, аз плаках. И защо ви го казвам това нещо? Просто вижте по какъв начин може да ви повлияе средата. Заобиколете се с хора, които имат много повече неща от вас или имат нещата, които вие искате да имате и буквално се чувствате най-тъпите в стаята. По този начин вие сте склонни да учите, по този начин вие сте склонни да се променяте и по този начин вие ще се промените. Защото ако сте с хора, които са на вашето ниво или хора, които са под вашето ниво, колкото и грубо да звучи, вие там няма да израснете. Вие ще сте си в комфортна зона и по никакъв начин няма да се развивате. Затова търсете среда, в която вие може да растете и да учите всеки един ден. За да може да помагат в крайна сметка на тези, които са на друго ниво. И понеже най-вероятно се питате как да ги намерят тези хора, моята среда не е такава, моите приятели не са такива. Ако нямате такива хора около вас, запознавайте се с тях, няма нищо страшно. Запознавате се, отивате на събития, питате някого най-искрения въпрос, който ви идва. Извинявай, с какво се занимаваш, как направи това, как направи другото. Вярвам, че всеки един човек, който по някакъв начин е успял и вие взимате него за пример или има нещо, което ви впечатлява, винаги ще ви отговори и винаги ще ви помогне, няма да ви отхвърли, няма да ви се присмее на това, че искате повече информация, защото този човек вече е минал оттам, минал е по пътя и знае, че когато вие всъщност имате желанието и търсите нещо, което да ви помогне да израснете, той може да ви го даде, както на него някога някой му го е дал. Нали така? Да, и имате само един живот. Живейте го този живот. Не се притеснявайте, не се срамувайте, не се затваряйте, защото това е нещо, което наистина може да ви убие и не да ви убие в буквалния смисъл, да ви убие тук вътре. Вие убите ли сте и тук вътре, живота спира да се развива. Живота спира да съществува. Вие спирате да съществувате като личности. Затова просто го направете. Ние това направихме точно последния ден след събитието. Имахме среща с един от лидерите ни, Джорджио Трабалдо. И аз имах 2 въпроса, на които търсех отговор. И знаех, че този човек, ако го попитам, той ще ми даде решение или ще ми даде някакъв отговор, върху който аз мога да помисля след това да предприема нужните действия. Нямаше време, му казах: Джо, моля ти се, 1 минута ми трябва просто. Той ми даде тази 1 минута, аз го попитах. Той ми отговори, няколко часа по-късно вечерта ми писа в Инстаграм на лично съобщение какво трябва да направя. И питайте, Йони може да потвърди, не питайте, Йони може да потвърди. Хора, 2 часа през нощта аз да и гледам съобщението, половин час. Какво искал да каже авторът? Буквално. И като разбрах смисъла и си казах, окей, време е да действам. Но ако ние не бяхме предприели крачката да започнем нещо различно и да сме различни, нали, защото хората смятат, че сме различни, всеки един от вас е различен и всеки един от вас може да бъде различен, нямаше да имаме възможност да комуникираме с такива хора и нямаше да имаме възможност да бъдем около тези хора. Тоест, вие трябва да направите първата крачка. Ако не питате и ако не опитате, никога няма да разберете. Абонирайте се за канала ни, между другото. Камбанката е в левия гол. Айде,